Когато продаваш услуга и когато билваш твоите клиенти на някакъв период, примерно всеки месец за тая услуга, трябва да си много дисциплиниран, защото в момента, в който клиента не е доволен, той веднага те реже и префърля към някой друг. Когато заговорим за ERP или Enterprise Resource Planning система, тя винаги в основата е как да сглабя или да смесва, нали, процесно или дискретно производство. Тук говорим за бизнес, който е услуги, т.е. как да управляваме бизнес, който е като услуга. Системата в момента е напълно локализирана, преведена според нали, българското законодателство, пък и според румънското законодателство. И ние наистина добихме експертиза в Certinia. Нищо не може да управлява бизнес с услуги, така както може да го управлява Certinia. В момента ние сме на Certinia и нещата наистина работят. Вече имаме общество за Certinia. Преди нямахме. Но това е само началото.